Макове през октомври е роман за повратните моменти в живота и помиряването с призраците от миналото. Каролина има спокоен живот, изпълнен с семейен уют и много книги, защото е собственичка на кафе-книжарница в сърцето на Мадрид. И няма как да не бъде така, защото нейните родители са и предали любовта към книгите и литературата, на които цял живот са били отдадени. Но перфектният живот на Каролина ще се помрачи само за един миг. Когато майка й постъпва в клиника, защото спира да общува с околните след неочакваната смърт на своя съпруг. И когато след месеци състоянието й не търпи никаква промяна, Каролина взима нещата в свои ръце. Сега младата жена ще предприеме необичайна терапия, която определено ще повлияе не само на майка й, но и на самата нея. Книгата Макове през октомври е впечатляваща история за семейството, книгите и най-важните неща от живота.